Така, здравейте, приятели! Аз съм Сехано Бъртонов, ако не знаете. Това ми е първият епизод, който ще направя на Minecraft Pocket Edition 2016 година. И днес решавам да покажа и ще помогна на някои хора. Днес реших да ви покажа как да си направите TNT изтревачка. С мен е Алекс и сега ще му помогна как се прави TNT изтревачка и един портал. Да. Нека започва. Така започваме. Обаче ще играем на чиста трева. Ето това е Алекс. Както виждате. За това ще ви трябва Bedrock, TNT, Redstone и едно бутонче. Значи... И вода. Да. Ето сега ще ви покажа предметите. Ако не сте го чули, защото все пак малко надалеко е. Да. Ще ни трябва ето такова бутонче. И както виждате, тези първите 4 предмета, тях ще са ни нужни. Как го правиш? Много лесно. Я Така, пак. нека започвам. Да, добре. Така, започваме. Значи, Алекс, ти ще го строиш, нали? Да. Ти само ще ми помогнеш. Да. Ето това са предмети, които Направихме ще един предмет. Добре. И ще ви трябва лак фенс и фенс. Добре, започвай. Така, започваме. Започваме първо от средата. Броите 2 блокчета отстрани и започвате да редите. Аз ще радя TNT-то. Ако се чудите защо е така графиката, да, защото играем на телефон. Малко е... Но на телефона е малко по-хубаво да я кажа, на лаптоп няма да играем, защото е тъпо. Не. Не на знам. телефона е по-тъпо. Не знам. Така, няма значение. Ако не знаете, това е първи епизод, аз съм Сехано Бъртонов, както казах. Сайта ми го измисли Фики Бараков от Merry BG, ако го знаете. Ако познаете Фики Бараков от Merry BG, може да дадете един лайк на моя клип и да нося ви помогнал как се прави TNT изтревачка, нали? И един портал. Да, ще направим портал, обаче на втория епизод ще направим. Не, за сега. Да е малко по-дълъг. Искам да е на втория епизод да взема клипове, да се напълни каналът ми. Ето виждате Алекс как го е направил. Трябва навсякъде да е попълнето с вода, за да може да е равно. Да няма такива. Ето така трябва да е. Да. Обаче, да редим Алекс, TNT-то. имаш проблем. Какъв? Това не е в средата. Ето това трябва малко по-надалеко да се сложи. Не. По-надалеко трябва. Ето виж, сега ще покажа. Мисля, че така е добре. Ето сега ще видиш, че е така. Ето така по-става. Да, даже е много. И така, ако бих предпочел и вие да правите клипове, да показвате как се прави къща, как се играе на оцеляване, желателно е, за да може хората да виждат. И съответно ще ви оценят дали можете да говорите както трябва и дали правите интересни неща. И така, както гледате както се прави, ние правим го бавно, за да може идеално да го разберете. От първи път ще го разберете, но просто идеално трябва да го разберете. Ето виждате как се прави. Редите ето така квадрат TNT и квадрат... И редстоун. Редстоун редите ето така. И срещу фенса ето такова нещо слагате и слагате бутон. Едно купче и едно бутонче. Да, няма значение от какво дърволи. И Стив, махни се. Обаче изчакай само да те гледам, хората да гледат как ще се изстреляш. И така, хора, гледайте много внимателно как, как браво. Така, давай, започвай. Да. Така, започвай. Ето сега, той се изстрелва! Мама мия!
Ето, гледате го, той е във въздуха, горе в слънцето и той пада. Супер беше. И това беше... Ако бяхте на Survival, ще направя още от първото отзриване, щяхте да умрете. Да, желателно да не играете, но... Survival. Да. И дано сме ви помогнали, приятели. Това беше от нас. Би трябвало да сме ви помогнали. И ако не сте чули, нали, кой играе с мен, това е Алекс. Той е, може би, най-добрият ми приятел. И всеки път с него ще правим епизоди. И с някои други. Да, и с някои други приятели. И това беше от нас. Ще направим втори епизод. Ще направим, нали, втори епизод как да се направим портал. И това беше от мен, приятели. До скоро!